Драги слушатели, този поздрав е специално направен за Сунай патрона, Симо Тариката, Мемет Барона, Асан Боса и най-вече за Адемчо, за най-добрите в Пловдив, от квартал Столипиново специално. Песента да започва за Ник Строй. Top Music Production. Сунай патрона за най-силните колеги, от Столипиново поздрав керава. Амаре фирма ке Оник Строй, кај си, буци уно фирма, Ромален и фамилија, Мастаренту маре мосте, и Симан Будбари фамилија, Капабарав тумен. Вали гърми, майсторите идват, най-добрите таваните правят, пак им върви, ефтино взимат, качествено работят, перфектна работа от ръцете им минава. Тяхното име е голямо Ник Строй, най-добрите в Пловдив, ефтино взимат, качествено работят, но суми с труд всичко сами си изкарват. Нищо наготово, всичко сами са постигнали, паднали, станали, но никога не се предавали. От нулата са тръгнали, стигнали върха. Това е фирмата Ник Строй. Вали гърми на Сунай патрона, пак му върви, ефтино работи, скъпо качество дава, кере на Пловдив и цяла България. Осимо Тариката те шунен сува керео, наши пераве наме фирма Ник Строй. Памен си ам думо думе сте, одоле си баре легендарија, таро баро Пловдиво патронија, обаре дому кенге, баре вилен. Вали гърми, всеки ден са на работя, Мемет и Асан Боса, момчетата с най-високото качество на работа. Те шунен, о Адемчо, о патрони, о Тарикати, о Зорало, о Барвало, леле, о Баро, а Калео са вретете джанен, Адемчо са наши кере на буки. Душман, душман, не завиждайте, душман, душман, работете като нас, душман, душман, не може да ни стигнете, амаро, душман, леле, завиждила. Фирма Ник Строй, наш ти перавен, баро качество и си амен Ромален. Наши перавен, амен. Top Music Production.